Преработете ги. Намерете, защото във всяка една ситуация осъзнайте, че това ви е наранило. Добре, защо? Обикновено нас не наранява това, което ние го носим в себе си, пък не искаме да си го признаем. Намира се у нас или такова нещо и аз съм помислила за друг човек, но тогава не съм била наранена. Едно от правилата на живота е не прави на другия това, което не искаш да ти направят на тебе. Така че, когато осъзнаеш това нещо и кажеш, добре, аз съм човек, имала съм тази лоша мисъл, но аз мога да направя и нещо добро за ситуацията, за човека, за себе си. И заспивайки с доброто, вие го привличате. Защото във Вселената и в космоса, малко влечено от бизнеса, но ще ви кажа, има закон на привличането. Каквото си мислиш, такова привличаш. Така че много да внимаваме какво мислим и какво си пожелаваме. Това е много сериозен момент. Има ли разлика между мъжете и жените, които са подложени на стрес? Да. Има, да. Защо мислите, че има? Защото са пред на мъже и да го прикрият. Мъжете искат да го прикрият? Ми така си мисля. Ама все пак къде е повече? При жената. При жената, да. Да, предразположена е жената, но тя се справя по-добре. По-филма. Не е само това. Значи, той е въпрос и на... Вече съвременните млади девойки се възпитават по по-различен начин, но предните поколения са възпитавани в чувството на отговорност, да отговориш на очакванията на другите за теб. И по-малко за себе си. В процеса на социализацията, двата критерия, аз за себе си и аз за другите, в нашия живот сме дали приоритет аз за другите. И затова ти си направил всичко за близките си. И в един момент казваш, ами аз, всичките са доволни, само аз не съм доволна от себе си. Не съм успяла да удовлетворя собствените си потребности. И започваш да се чувстваш не до там щастлив. Аз смятам, че жената е човек, между другото, нали? И затова трябва да отстоява своето аз. Не можем абсолютно всички потребности на другите да ги удовлетворяваме, защото това е възпитаване на готованите при нас. Трябва да им дадем доверието си, да им кажем, ти така хубаво направил оня ден баницата. Част удоволствие бих си хапнал от твоята баница. На дъщеря си, на сина си, пък защо не на мъжа си. Така че похвалвайте ги, да ги включите и те да участват в тези процеси. Между другото, така се и събира семейството повече, когато имат общи ангажименти. Затова много от хората сега живеят дистанцирано. В една къща спът под един орган, но не са толкова близки, колкото трябва. Така че в процеса на израстване трябва да се научим в повечето случаи да се грижим за себе си, а не да приемаме онова другото аз, свързано с очакванията на другите към мен. За сметка на това, жените в бизнеса и на менеджерски длъжности се справят много добре. Защо? Имайки предвид очакванията на другите, те развиват в себе си по-големи способности за взаимоотношения. Това е ценното в тяхното развитие. Така че, кое е хубаво, кое е лошо, помислете си. По-добре се ориентират към връзки и към взаимоотношения, докато момчетата и мъжете се ориентират повече към дейности и към продукти, към дела. Така сме съставени. Значи, просто трябва да умеем да си ги комбинираме способностите. Обществено-социалните предпоставки за бърнаута са освен отговорността на професиите, ниските доходи, проблемите с заплащането, някъде не заплаща, виждаме къде тези хора в Кърджали ли са, къде са на военния завод също, са на крайна степен на изтощение. Нали, те си чудят по странен начин да направят всичко това. За жалост и медийното пространство нахлува често в личното пространство и създава един негативен образ на бизнесмена, на търговеца, на полицая, да речем. Намесват се твърде много и създават по един... Сигурно те не са оттърсили това, но се получават отрицателни нагласи, обществени нагласи към тези професии. На вас ли да казвам, че неясните, недобре формулирани закони и неправилното им използване и приложение са една от причините също да възникват трудностите и конфликти.
Никак не са без значение политическите причини, които има във всеки един момент, във всяка една страна. Разбира се, накрая и кризата. Да, кризата обаче вижте. Китайският иероглиф за криза и възможност е един и същ. Значи кризата ни предоставя възможност. Имайте предвид това в живота си. Трябва да си отворите очите не ах, о, криза, тежко е, а да видите какви възможности и предпоставки дава кризата за всеки един от нас. Знаете ли какво е интересното в този процес? Често менеджерите, бизнесмените, пък и обикновените хора, виждайки своите трудности, тръгват по курсове, по семинари, по обучение, как да организират времето си и с известни хитринки успяват да си спестят малко време. Обаче, те не са променили себе си и какво се е получило, натрупват си в свободното време още задачи и са претоварили. И започват да приличат на мотора, който е преграл, ама вместо да го охладят, му дават още газ. Разбирате ли? Това е един от факти, който води също до дистрес, въпреки опитите на хората. Е, къде е спасението? Няма хапчета. Какво казахте? Джим да ни няма. Да, но вие не сте от хората, които го направите. Никакъв случай джим да няма. Джим да ви няма, аз ви препоръчвам всеки ден половин, един час за вас лично. Не да сте избягали въобще. Да си подарите това време за себе си. Да си подарите в седмицата един ден за себе си. Ако щете да отидете да ви поглезят в спа център, да отидете на масаж. Разбира се, ако може да си позволите седмичната почивка. Един уикенд извън пътуването е много важно. Смяната на обстановката, на ситуацията, дори и близките пътувания страшно много помагат на хората. От психологична гледна точка е много важно да се научим да контролираме стрес. Ние не можем да го командваме много, но можем отстрани да го контролираме. Да контролираме дистреса, който е довел до прегарянето. И за така да няма заблуди, веднага ще ви кажа, че светът няма да стане по-скоро розов. Значи, не можем да променим света така, както искаме. Тогава промяната трябва да започне от нас. Правилно. Как я виждате вие промяната във вас? Аз нямам проблеми. Браво, Натаса! Ти ръкопляскате! Чудесно! Чудесно! Да не ги от 3 часа. Аз съм мечила офиса на врата и... Да. Значи промяната започва от нас, когато осъзнаем проблема. Ако само ахкаме, ихкаме и се тюхкаме, не става. Да го осъзнаем, кое е довело до този проблем? Да започнем да разглеждаме умело ситуацията. И тогава ще видим решението. Какво виждате тук, мили дами? Един желни с черна точка. Друго? Отвор. Друго? Отвор. Какво казахте ли? Като отвор. Като отвор. Виждате, какво казахте? Като път. Дупка. Мишена. Мишена, да. И за момичета. Момичета. А белия лис не го ли видяхте? Само черното. Виждате ли как сме устроени да виждаме черното? Да виждаме трудностите. Да, но това е основа. Чак дупка му казахте. Трябва да гледаме. Трябва да гледаме наистина и трудностите, и хубавите неща. Тук някой каза, че отвор вижда. Да, като това е... изход. Така трябва да гледаме нещата. Когато спрем да се взираме в трудностите, спрем да се взираме само в лошите неща, тогава едва имаме възможност да видим хубавото. Има ли го хубавото? Да. Няма ситуация без изход. Просто има ситуации, които нас не ни удовлетворяват. Които не ни устроят. На една скала имало надпис, който когато богатите четяли, почвали да плачат. Когато бедните го прочитали, започвали да се радват. Когато влюбените го прочитали, започвали да ценят всеки миг, когато са заедно. И знаете ли какво пишело на скала? Нищо не е вечно. Или всичко е време. Всичко е време.
всичко е временно. Да не се фиксираме върху това. Тази източна притча е чудесна. Така е със всяка ситуация. Какво казахте? Самата истина, това всичко е временно. Да. И не ти идва, живей и твори, мечтай, тук. Идва време да се съзнае. Съзнай, може да имаме друг живот. Така, така е със всяка ситуация. Обаче ние забравяме този момент. Нали? Понякога облечени в тревогите си, така е с кризата, така е с дупките, в които ние попадаме. Аз съм харесала много една мисъл, че човек, онова, което го прави въпреки обстоятелствата, а не благодарение на тях, е неговият критерий за успешност. Можеш много пъти да паднеш. Важното е всичките пъти да ставаш оттам, където си паднал. Това е времето, когато има трудности да проявиш своя характер. И ако вътре в нас има завито нещо положително, трудностите и нещастията го изваждат наяве. И понякога имате предвид, че и недостатъците ни, личните, ни правят много специални, заслужаващи голямо внимание. Така че необходима е промяна в мисленето, в начина на живот, в нашите желания. И аз харесвам също една такава мисъл. Да създадем по-добрия вариант на самите себе си. Можем да го направим. Защото как се мери успеха? Как се мери успеха? Чувството на удовлетвореност. Точно така. Не са само парите, които ни носят. Защото Айнщайн въобще не е бил богат, но успешен ли? И още как. И за да стигна този успех, им е помагала една мечта. И не са се отчаяли от трудностите. Знаете, много популярна е тази приказка за Едисон, който на 101-та кружка, която 100 направил неуспешни опити, 101-та казал, сега разбрах на 101-я път как се прави кружка. Така че не бива да се отчаяваме от това. По отношение на мечтите, нямаше да имаме телефон, ако Бел не беше сбъднал своята мечта на времето. Знаете ли, на Мадона всички са казвали, че те няма данни за певица. Но нейният голям мерак да стане певица, нейната мечта, е направила това, което е тя сега. Дали я харесвам или не, си е друга тема. Просто, когато човек има мечта, има цел, пак има едно такова вселенско и космическо правило, обстоятелствата му помагат. Когато знаеш какво искаш, ще срещнеш необходимия човек, който ще ти подскаже как или ще ти подаде ръка, ще чуеш израз, фраза, ще има такива възможности, които ще ти дадат правото да реализираш това, което мечтаеш. Но, нека да бъдем реалисти. Сбъдват се мечтите само на тези, които работят докато мечтаят. Не празните мечтатели, нали, не като Обломов. И в интернет имаше във връзка с края на света една много интересна снимка. Едно малко дете, което си сил в ръката на юморък и казва, какъв край на света? Аз имам още какво да правя. Нали, стискаш юморъка и продължаваш нататък. Затова, нека да погледнем в това много трудно време нашата машина на мечти. У някой от нас тя има надпис не работи, но има възможност да я ремонтираме и да заместим думата проблеми с думите приключения и да тръгнем смело напред. Защото аз много добре знам, че смелостта е един от ключовите елементи на успеха. Да успееш да преодолееш себе си и да постъпиш смело в и неочаквано в дадена ситуация, тогава си печелиш. Ако непременно очакваш да станеш щастлив и тогава да тръгнеш напред, е малко сложно. Защото човек никога не е толкова щастлив, колкото иска, но аз знам, че никой не е толкова нещастен, колкото си мисли, че е.